Здравейте, казвам се Валентин Георгиев и съм Lead Software Engineer в News UK. Занимавам се с програмиране от повече от 5 години, а с React.js повече от 2. Ще имам удоволствието да водя курса React.js. Какво ви очаква в него? Ще изградим цялостен Single Page Application с React, като ще започнем от основите на React, какво е JSX, как да изграждаме правилно компоненти. След това ще преминем към React Routing, State Management и нашумялата тема React Hooks. Тъй като курсът е изцяло насочен към фронтенд, е задължително хората да имат HTML, CSS и JavaScript знания. Ако имате тези умения и искате да се научите да работите с една от най-популярните JavaScript библиотеки, очаквам ви на курсът React.js.